Индивидуалните хранителни пакети възлизат на 14 640 кг и включват 14 продукта. Ориз, булгур, лютеница, доматено пюре, гра, гювеч, нектар, месна консерва, рибна консерва, зрял фасо, пчелен мет, лукум, бисквити и вафли. В списъците са включени хората, които са получили хранителни пакети през януари тази година. Подпомогнати с целева помощ за отопление за отоплителен сезон 2014-2015 година и семейства, инцидентно пострадали при бедствия и аварии, при форс-мажорни обстоятелства, получили еднократна помощ през 2012-2015 година.